И така, здравейте потребители на YouTube, аз съм Димитър и ето, че е момента да направим следващият епизод на FIFA с отборът на Монако. Започваме с матч Шампионската лига срещу отборът на Атлетико Мадрид. Нека вече започваме до боят. И така, нека започваме вече този бой. Без никакви промени да правя в стартовия състав. Започвам до боят. Доста труден матч имаме срещу отборът на Атлетико Мадрид. Това е последният матч от групата фаза на Шампионската лига. И както знаете, ние няма да можем да се класираме напред за 8 финалите на Шампионската лига, но нищо. И виждате Левандовски на върха на атаката, заедно с Диего Кошта за отборът на Атлетико Мадрид. Доста добра атака и много ще ни е трудно на нас. Сега топката има в нето обаче. Филипе Луис за Левандовски, удар на Левандовски. Топката е още в Диего Кошта, той подава за Левандовски удар и това е гол, дами и господа. Започваме този матч по най-лошия начин. Още в 6-та минута отборът на Атлетико Мадрид успява да им победят след страхотен гол на Робърт Левандовски. Сега ще го видите и него. Ето тук първо ударът му, след което Диего Кошта отне топката, подаде на Левандовски. И така е 0-0 за Атлетико Мадрид и нова контра. Коки. Какво ще направи сега Коки? Коки. Навлиза в наказателно поле, обаче там е Абидал, но отново топката е в Коки. Корен за отборът на Атлетико Мадрид. Центриране на Коки. За Левандовски. Топката излиза в тъч. 2-0 за отборът на Атлетико Мадрид, дами и господа. 16 минута Арда Туран бележи. Просто вижте каква грешка на вратарят ни Ромеро. Сега ще видите, просто нямам думи. Вижте тук как изби топката в Арда Туран, след което той си отбеляза гола на празната врата. Така 2-0 и ние нямаме никакви шансове вече да го спечелим този матч. Просто той приключва в тази минута. Много ще ни е трудно да успеем поне да изравним резултатът, но за победа нямаме никакви шансове. 3-0 за отборът на Атлетико Мадрид. Просто пълен срам. Коки бележи в тази 27 минута. Сега ще видите и голът им тук. Трябва да се купуват нови играчи сега на трансферния прозорец. Просто защото така няма да успея да направя нищо. Трябва да купя поне най-малко двама защитника, един халф и един нападател. Защото даже може би двама халфа просто нямат сега добри играчи от отборът на Монако, а пък имат много пари и затова ще се възползвам от това и ще се опитам да купя няколко класни имена, като Яя Туре в халфата линия, който ще е перфектен за нашия отбор, и двама централни защитници, бек един може да купя, както и нападател, защото много слаба игра за нашия отбор. Виждате, 3-0, 35 минута. Джермен има фаул там. Ето тук сега вижте ситуацията. Не мисля, че има фаул, но не знам, може и да има фаул, не знам. И сега правих свален удар за отборът на Атлетико Мадрид. Габи, центрът в нашето наказателно поле, но обаче нищо не се получава и опит за контратака. Тук обаче съдията дава край на това първо време, в което ние играхме много слабо и даже нямаме удар, както вие виждате. Те има 4 удара, които всичките са точно в чертая на вратата и от тях 3 гола. Нека започнем второто време, но преди това ще направя няколко промени. Извършваме трите си броя смени, дами и господа, сега ще видите кои са и те. Ето ги и тях. Антони Маршал на място на Туалано, Кампус на Ферейра, Караско и Ривейра на място на Джермейн влиза. И така извърших трите си броя смени и сега се надявам поне да вкараме едно попадение, така да е малко по да не губим толкова гадно с 3-0. Поне ще се опитам да отбележа едно попадение и пак имаме някакъв шанс за равенство. Все пак 3 гола. Имаме цяло по време. Окампус. Удар! Тук трябваше да отбележим. Тук това трябваше да е гол, но не. Топката излезна в аут. Корнер. Първи корнер за нашия отбор. Хамес Родригес.
Центърен в наказателна плена Атлетико Мадрид, където обаче там е изчистена топката. Антони Маршал. Спаса Жоао Мучиньо. Какво ще му прави? Мучиньо опитва удар на той на блокиране и сега Давид Вия. Страхотен шпагат там на нашият играч. Ние имаме шанс отново за атака. Ривейре губи топката отново в близост до вратата на мадридчани. Все пак топката е в Радамел Фалкао. Той губи обаче. Давид Вия. Страхотен шпагат там на нашият играч. Страхотно спасение в тази ситуация тук на Серхио Ромеро, нашият вратар. Сега ще видите. Ето. И Левандовски ще напусне игра, а влиза Лео Баптистао. И сега 90-та минута, последна възможност борът на Атлетико Мадрид да вкара четвърти гол. Но не се получава. И ние имаме шанс да вкараме поне едно попадение. Какво ли ще стане сега там? Фалкао, Радамел Фалкао. Фалкао опитва копа, ще извеждаш пас за Ривейре, но обаче това не се получава. Край на този бой, дами и господа. Стара ми позор, просто. Ние виждате, имаме само два удара, който един е точен, те имат 6, 5 точни, 3 гола. 2 на 1 са корнерите отново в тяхна полза. И така, този матч завършихме и получаваме 15 милиона. Това е добре. И вижте колко имаме. 44 милиона имаме. Мислех, че имат повече. Не. Странно, защото не са правили никакви трансфери. Както видях аз, а пък имат само 65 милиона. Не знам. Нека вече започнем следващия бой. И така, дами и господа, започвам ние този бой. Като в този бой съм пуснал на върха на атаката Радамел Фалкао заедно с Хамес Родригес. Искам така да пробвам. Защото просто нищо не се получава. Хамес Родригес играе много слабо по крилото. И затова в този матч ще го пробвам на върха на атаката и се надявам да помогне на отборът и да го спечелим този бой. Караско! Удар! Топката е избита от голината. Жоао Мучиньо, какъв гол само, дами и господа. Невероятно започваме този бой още в 5 минута. Мучиньо бележи 1-0 за нас. Сега ще видите и страхотната ни атака. Вижте тук. Какъв извеждаш пас само на нашият играч за Жоао Мучиньо, а той не остави никакви шансове на вратарят на домакините Гуингамп, мисля, че така да се чете името на отборът им, но това не е важно. И така, ние поеждаме в тази 5 минута след гол. Фантастичен гол наистина на Жоао Мучиньо 1-0, но сега контратака за домакините, от която нищо не се получава. Извеждаш пас сега там за Хамес Родригес. Какво ще направи колумбиецът? Удар! Аут! Тук можеше Хамес да ни отвои резултата и само за 15 случаи игра ние можехме да борим с 2-0 и да си подсигурим победата, но той пропусна. Вижте тук Фалкао страхотно с шпагат от нея тази топка, след което стреля към вратата на домакините, но техният им вратар спаси. Техният вратар точно. Сега центриране Хамес Родригес. Топката е изчистена. Все пак тя е в гол майсторът ни. Какво ще направи той? Отново топката му е отнета и изчистена напред, където е даден пас за Мандане. Обаче Курзава отнема тази топка. Джермейн. Какво ще направи? Топката му е отнета в последният момент. Иначе щях да стрелям. Все пак Фалкао и той губи топката. Хамес Родригес отново е изведен и има шанс. Дали ще се възползва от него? Не. Опасна контратака с домакините, от която обаче нищо не излиза. И така, дайме господа, края на това първо по време ние водим в резултата с 1-0 след гол още в 5-та минута на Жоао Мучиньо. Можехме да вкараме поне още 2 гола най-малко, но нашите играчи Хамес Родригес и Фалкао пропуснаха. Нищо, все пак ние водим в резултата. Те виждате, че все още нямат удар. Няма да правя никакви промени за сега в нашия отбор, защо и направо така започвам второто по време. Виж какъв шанс имаш тук Фалкао да отбележи гол, но той не го стори. Нищо. Продължаваме да играем добре в матча. И сега Хамес Родригес.
Отнемат страхотно топката, но след което какво има тук? Фаул, мисля, че в атака. Не. Фалкао отново. Фалкао. Удар на Радамел Фалкао този път обаче е право в стената. И каква грешка сега там. Все пак Курзава се отнима топката. Какъв гол, дами и господа, сега на Радамел в Фалкао в тази 64-та минута. И матчът приключва, може би, тук. Сега ще видите страхотният бомбен удар на Фалкао някъде от дуспата. Ето тук Хамес удари със страхотен пас за Жоао Мучино. Той извади топката на Фалкао, който не остави никакви шансове на вратарят на Гуингамп. И така резултатът вече е отвоен 2-0 за нас след 65 минути игра. И мисля, че ние вече си осигурихме трите точки. Долу няма. Какво ще направи сега? Мале. Добре, това стана добре. Какъв пропуск само на чернокожият играч на домакините. Какъв пропуск отново за отборът на домакините. Ето виждате го, тяхният капитан тук направи огромен пропуск и резултатът се остава непроменен 2-0 за нашия отбор. И така, дами и господа, край на този двубой ние го печелим след страхотна победа. Ето виждате, така спреха голът на нищо. Страхотна победа за нашия отбор Монако 2-0 и ние печелим 3 точки. Сега ще ви покажем на кое място се намираме след този кръг. Ние вече сме на 6-та позиция. След 18 извинени мача и 31 точки имаме. Но Марсилия и Олимпик Лион имат с по един матч по-малко, както и Сейнт Етиен. Така, това беше от този епизод. В другия епизод имаме матч първо срещу отборът на Валенсия, не дам аз точно как се казва. И след което навлизаме в трансферният прозорец, вече виждате, сега ще ви покажа. Ето, тогава ще влезнем и след което имаме и матч срещу Монтепеле. Така, влизаме до епизод в трансферния прозорец. Може да ми казва, че още от сега някои играчи, които да си купувам. Чао и